Сега хора, аре да пробваме най-известните френски макарони в Париж. Място се казва Ла Дюре, аз взех 6 вкуса и платих около 20 евро. И какво по-френско това да ядеш френски макарони във френски парк? Започваме силно. В TikTok им ги дават в едни кутии, такива като се има обувки вътре. Те служиха в някакъв плик от Lidl, но няма никакъв проблем. Турбичката ми за 8 лева. Затварят парка, имаме промяна в плана, ще ядем под Passion Fruit. По-хубави са от тези на 100 грама сладки. Втори вкус. Този се казва Мария Антуанет и нямам представа какъв вкус ще има Мария Антуанет. Ми била е вкусна жената, вкусна някакъв чай. Има вкусна халва. Оня беше 9 от 10, защото ще оставя 10 за шоколада. Този е 6. Има много високи очаквания, той е с шамфъстък. Му се усеща вкуса достатъчно. О, усеща много е хубав. Дубайски макарон. Той му давам 8 от 10. Шоколадовия макарон. Диша на шоколад. Хубав е, но не е лап. Може би първия, който беше с маракуя, беше най-хубав. Давам 9, но просто защото е с шоколад. И аз много обичам шоколад. Няма нито вкус. Какъв вкус има в любовта? Има вкус на захар. Това 3 от 10. Следвайте ме за още, но не от това, защото ми свърши бюджета.